Здравейте, днес ще правя клип на World of Tanks с танк Commander. Ето, това съм. Не мога да видите мишката. Аз съм този в жълто. И явно ще играем с танкове поне 5, 6 или 7 левел. Може би и 8, да не се надяваме. Така. Битката е в огнена дъга. Сигурно заради самолетите. Така, това е... четвърти левел. Супер. Добре. Само бих казал, че тази игра е много забавна и предпочитам на всякакви хора да се включат да играят с нея. Това е една от игрите на тази компания, която например има и World of Warplanes. Това е самолет, има World of... Избрах името, обаче беше с кораби, там пролаваш кораба и се стреляш. Но аз не съм играл. Днес ще ви покажа World of Tanks. Надявам се сега да остана до края на битката жив и нещо е да изпълня една от главните ми мисии, да подредят 2 модула и да всъщност трябва и да го освен че на 2 машини 2 модула ли трябваше разбия точно, сега не помня. Моля се, само не мобилни, стреляй, опа, стреляй. Така. Така. Надявам се да ме покриват. Нали да ме пазят за малко. Аз да отида през това време да завладея базата и да победим. Не е нужда да правите килове. Киловете са, ако искате, или ако изпълнявате мисия, или пък ако трябва да изпълнявате мисия или защита. Опа, тук сега стана лошо. Този как ми избяга. Сега той да не ме убие. What the fuck, що е? Как можа? Как можа, бе? Така, трябва да покривам. Сам, моля се, няма такива работи. Наша. Така, явно трябва да се бие срещу 2 танка. Айде, давай, молеца. Назад. Стига, бе! Как можа? Това е ужасно. Всяко правим. Да, на някой ви гътне. Така ще ми кажа кой квадрант да ходят или да гътват. Вие се сетих, че кога ротите там, ме убиха. Не мога да разбера как има такива хора, които играят тази игра е стратегия.
Да, сега това пъза ще ви побие всичките. Сега гледайте. Няма, вие ще го убийте. Едното ви го стягна малко кръв, някой го направи на 60 на шапа, умира. Айде да моля да се нападе. Ей! Браво! Беда! Аз победих, сега съм правил до сега, но мене убиха. Yes! Преследвам. Да! Значи това е на другата ми задача. Основи условия, унищожете веригата на вражеска машина. На съюзниците ви трябва да нанесат поражение на машината. Обездвижете. Започвам, тя ме залажи. И как се кефа? Минах мисълта. Да, не съвсем поражена. Фак! Така, винаги трябва да се обслужват танковете са. Аз първо малко ще си подсъкам. Така, ти на 0. Ти тук да не са на 200, да? 3000 арки патрони. Ай, ще ги прижаля. Запомни, танка ми е по-силен от твоя. Бум! Ще направя още една битка, гледам и ще видя дали ще свърша. Трябва да си купа и купо 4. Така че събирам. Само да пробвам служи. Трябва да събирам. Трябва да направя така. Правя още една битка и мисля да свършвам. Проховка. Това е хубав мап, но малко труден за играене. Значи сега ще играем с танкове вече 5 или 6 или 7. Да се надявам, че на някои от танковете ще мога да повреда верига. И да мина още една мисия. Така, аз съм с танка Командор. О, нямаме сал. 5 лева. Добре, това е супер. Ще мога да цепа. От гадната страна съм. Газ. По принцип в крузър това е Командор от селекцията крузър. И по принцип крузерите развиват 40-50 км в час. Но Командора... Ай! Отиди.
Повредих си модул. И ще си повреда още нещо. Какъв късмет няма. Ще газ. Не! 3! Help me! Явно това беше от мен за днеска. За този клип. Поне успях да мина една мисия. Не знам дали не, само една. Добре, това беше от мен за сега и до скоро!